Какво би станало, ако двигателите на самолет откажат? Може би и вие сте си задавали този въпрос по време на полет и затова с този кратък клип бих искал да отговоря на този въпрос. Ако при двумоторен самолет има отказ на единия двигател при излитане, т.е. загуба на 50% от мощността, той въпреки това може да излети и набере височина с един мотор. Ако пък отказа се получи по време на полет, самолетът може да продължи да лети, но на по-ниска височина и да кацне на летище в рамките на няколко часа. Същото важи и за 4-моторен самолет, като при него може и даже 2 мотора да спрат и въпреки това той ще успее да лети и кацне без проблем. Виждате, че общо взето самолетите така са направени, че 50% отказ не водят наложително до фатална ситуация. Между другото, ние пилотите се упражняваме в симулатора на такива откази на всеки 3 месеца и ги владеем почти на сън. Интересно става, ако всички мотори откажат по време на полет и какво се случва тогава? Самолетът пада ли като камък? Сигурно сте наблюдавали безмоторните самолети как могат часове наред да летят във въздуха само със силата на вятъра. Модерните комерциални самолети също могат да планират, макар и да летят по-зле, но въпреки това са способни да прелетят впечатляващи разстояния. Един пример. Самолет, летящ на 10 000 метра височина, може да планира при отказ на всичките си мотори още 100 до 200 км. Това е един приличен обсек, който дава време на пилотите да се опитат да запуснат наново двигателите или в крайен случай да намерят аварийно летище за кацане. Такива сполучливи случаи е имало в историята, като сигурно си спомняте и за едно доста нестандартно, но животоспасяващо кацане в реката Хъдсън в Нью-Йорк на известния капитан Съленбергър при отказ на всичките мотори заради птици.